Еми Пи и сега ще ви разкажа за моя много хубав живот. И т.е. за моята приятелка Еми и за моя брат, по-малкия ми, защото той е бебе, Преско. От първо начало, когато на мама сватбата започна, се запознахме с Еми. И започнахме да си играем на гореница. И от тогава пуснаха музиките и започнахме да играем двете. Превъртахме се, играехме си и беше много забавно. И когато свърши на мама сватбата, тя дойде от дома и си играхме. И тя ми показа как е направила майка и нейния кок на моите кукли. И това беше за моята приятелка. А сега ще ви разкажем за Преско. Когато мина сватбата на мама, той след няколко дни започна да се ражда. И той си дойде от болницата в къщи и започнах да го нося и да си играе с него. Когато отидохме с него в баба, аз и Преско, започнах много да си играя с него. И започнах да му пея песни и да го преспивам на ръце. Но когато поразна, започнах да го преспивам в количката, защото той е свикнал на ръце си да заспива. И се го слагам в паяка, когато започна да плаче. И днес с мама, Преско, Еми и аз го гледахме много. И моята приятелка, тя е на 12 години и много го държи и много се играе с него. Но днеска се престори, че се е разсърдила, защото се е разсърдила. Еми се е разсърди на Преско, защото ги оскуба косата. Но това не е нищо. Това е само игра на Преслав. И това беше за днеска. Чао!